и момичета, вече знаете, само преди да започнем видеото, да отбележим нашите партньори и за това видео Имбет. Огромни благодарности на Имбет, че за пореден път са до нас. Както знаете, в Имбет има страшни намаления, особено за нови клиентите от вас, които нямат регистрация. Първият линк долу в описанието ви води в сайта на Имбет, през който ако се регистрирате и в полето партньорски код сложите код INCRATE, ще ви даде до 150 безплатни въртки на играта, 20 суперход и 100% бонус при първи депозит до 1500 лева. Не забравяйте, че в Имбет има безплатно дневно колело, което си е всеки ден до края на лятото и има мега яките награди без депозити, без абсолютно нищо. Просто влизате и всеки ден си въртите колелото. Желая късмет и успех на всички и ето ви една малко така по-различна сесийка. Ще видите за какво става въпрос. Приятно гледане. Сега ще видим. Аз го виждам днеска, почнем с едни камбани. С 700 лева сме, защото не сме теглили от предния път. Все още. Но може и да не изиграваме всичко, може да си запазиме за друг стили, може да изиграваме само малко, ще видим как тръгва. Честита ни победа Ванка Левски, европейски. Дано да продължаваме ги мачкаме по тия европейски турнири. Отново циркова в сектора, ама такива сме си. Роска, здрасти братко, това твой пари ли са? Естествено Роска, естествено. Почваме с бел линкчето на 50 стотинки, днес ще видим как ще тръгне. Днес съм си казал, че ако не ме дигна от началото и ми изяде 100 лева, може би и да приключим сесията в Имбет и след това ще ходим нали към на другото место. Обаче ще видим. Добавили са нови игри на Беллинка и може да ги пробваме. 20 супер фруитс. Това сигурно е като супер хота. Сега ще го видим. Това като супер ли трябва да е та? Айде да видим как е днеска. Как е днеска камбанариката, батенце? 20 линии фикс. Сега ще видим и седмичката, ако даде. Ще видим дали е лаут. Мажора сами го дава 1 и 2 в сак. Аз съм го усетил вече. Уинърче, какво става машинка? Да, като 20 супер хота, същата. Спонсориране Уинърче, да. Спонсориране. Сега ще ви кажем, защото на повечето места не знам защо обаче ви лъжа. То по принцип е и противозаконно, ама това е друга тема. Щом виждате такъв партньорски код, банер на даденото казино или някой ви казва къде играе, на 99% този стрим е партниран. Но това не означава, че машинката ще ми пуска, брат. И сега ще видите, че машинката по принцип на мен не обича да ми пуска. Но да, партниране стрима, реклама им правиме на Имбета. Естествено, брат, няма какво да го крия това нещо. Аз ако ви лъжем вас, брат, няма никакъв смисъл да го правим това нещо, ако ви лъжем вас. Че си бъскам, че обичам да играя комар, сега не мога да си крива душата, колко и да не е хубаво, обичам, брат. Но да, аре да ни вкара в едни камбанки. Да ни дигне малко, ще почнем да играем и на малко по-дебело. Искам да играем ограничено и да не засилваме толкова с залозите, поне така съм го планувал. Какво ще става, един бог знае. Да, че съм го говорил, брат, те сега им се обаждам на момчетата. Чакай, седи, брат. Леле, забравих да му пратим данните на денката, брат. Трябва да му се обадим и на него. Чакай само малко. Да, едно мейджърче, ако мога ми фърлите тук, не е проблем. Посъбрали сме се, хора, посъбрали сме се. Добре, чакаме го. Давам ти още към 50 кинт. Добре. Айде. Добре. Ето камбани. Добре. И камбани става, ама сега ще го видим. Айде. Поръча ги, бе, брат. Спокойно поръча ги. Не е проблем. Айде сега да не се излаги, напълни ми целия екран. Молим ти се. Че се ме вкарава с най-гадните камбани. Добре. Брат, не мога повярвам, че ме вкара в камбани, точно като се правим, че бригам. Не. Звъна му на това да го убивам, брат. То ми даде 10 лева. 8. Сига, моля те, прави с мене, брат. Бързи втори камбани да не припадаш. Дай ги до края тия грозденца, добре си. Поддържани. Аре, дай му на момчето вече, сега излагаш се. Може леприкончето, аз съм го набелезал от много време, брат, това леприконче, ще го видим. Оп, добре, тук някаква петичка, така да ни дигне малко. Дай ги до края тия грозенца, ей, тази игра добре си ни дигна без камбани, бе, брат. Държи си ни, не ни е дигнава, държи си ни. 50 не ни е дигнава. Добре, гавра вече, гавра.
Добре, влезнахме. Аз съм ги усетил преди да падне барабана, съм го усетил, брат. Слушай сега какво си пожелавам. Или 3 гранда, което няма как да става. Поне един мейджор. Моля ти си или една голяма хубава камбана. Казах дай да спетици и ето, браво коцак, така се прави. Само да не се изгаври като предния път с мене, брат. Минорче, да. Едно минорче, доволен съм. Добре, и 20-ката става камбанка, една 20-ка. Още такива големи. Двуцифрени камбанки, ако обичаш. Не, приключвай, моля те, де. Виж какви ни прави. Нупси, Мирка! Thank you много за хощето, добре дошли на абсолютно всички. Мирка, ева машинка, надявам се си скарал супер стрим. 50 лева, брат, толкова чакане за 50 лева. Ама, че хубаво днеска да е малко. Машинката. Не бе, аз съм много доволен за са от тази игра. Не е 12-ка, не бе. Добре бе, така. Тука колко са намалени линиите обаче, бате. Ама сега да ни поддържа. Ей, тя си ни дигна много добре, брат, даже. Направо на тройка я запуквам. Усетил... Не е на тройка даже, брат. Тук на третата. Леприкона нещо умрела работа на 6 и го махам, брат. То не му стана време за избухване. Вескич, какво става, батенце? Добре дошъл. Майката това леприкон. Гледай. Евгений, усетил ли си, брат? Не, аз мисля се върна малко на камбанарките, брат. Пак ли не виждате, бе, брат? Пак ли не виждате, бе, бе? Аре, че баланс се заминава, брат. Митачи, сигурен ли си, бе, мой брат? Че тук има стари легенди. Сириал Буш, че нещо, ако решираме, вкараше бомбастично. Бомбастичните бургери на Митко бомбата, гледал ли си? Да ни метне два... Леле, продължи го това на петичка, да продължи го да... Да ни метне 2 гранда да изтръпнеме тука, брат. Сега баха, бе, сега баха. Помните ли доколко ви казах, че играем до 600? Ще се чуваме. Аре бе, брат, аре напри нещо тука на момчето му, дай малко. Да се чувства, гледай с минорми такова, само ме дразни, бе, брат. Не, много и се ядосах на този вампир, заклевам се, брат. Гледай какви работи, брат. Тя дори не ме поддържа, така да кажеш, брат, че държи поне малко, брат. Тя нема и линии, нема нищо, брат. Левски, европейски зарите почнаха олюли, чувате ли? Да, това се искаше от тебе. Да, още един грант, не искам 2. Един ми дай още.
Гледай сега какво става. Стигай толкова на нашите приятелка, стигай, върна на екви кинти. Постави граници. Да спирам ли, да не спирам ли? Ама знаете ли какво мисля да направим? Да дадем едни 100 лева на 100 бърнинга. И приключваме. Ама джакпот карца. Не бе. Да бе, джакпот карца. Не. За бонус ще на стоянка, като хитнеме, тогава бонус ще, батко. Така. Айде да видиме. Верно, трябва куцак. Прави някакви линии, държи ни, ама не мога да ги изпъне до петици, брат. Нервирах се по принцип, брат. Ще поз... Да бе, брат, не мога ме дигне. Аре, дай ги до края тия черешачки малко, бе, бате, бе. Не, кловърчето е друго е куцак. Мега кловър е друга бира там. Дай ги до края тия диняци, бе. Брат. Аз съм много крейзи, бе. И аз си дадох вече, брат, само яд да смена. Добре съм сървайвал, ама не исках камбани версия, бе, брат. Явно нещо ще дава тук, да знам и аз. Не бе, искам камбаните, бе, искам обикновената да си играя, бе, брат. Тук ги фърлят тия две корони на поразия, ако играем обикновената, брат, знаеш кога? Я видиме, защо такъв знак ми даде тая... Ще ги видиме ли тия камбани? Нема ли да ги видиме? Гледай, по 3 ми ги дава само, брат.
купя. Тебе с бутилка си. Въртим. Покъртително си, заклевам те. Това е супер ход, всеки задължи са казали хората, брат, аз не знам какво правим. Не иска нещо, брат, не иска, аз съм тапаки и се заядох, брат. Той има адреса ти. Благодарим, черна. Да, дай ги до края, бе, бате, бе. Запиши нещо, докато не гледам, бе, бате. Стига и толкова на тази 20. Да видиме 20 бърнинга, бате. Какво прави, как е днеска в настроение, не? Сеща ли го чата?
Те, мой брат. Нула на нула. Както искаш го разбирай. Може и да не изиграваме всичко, може да си запазиме за друг стрим, може да изиграваме само малко, ще видим как тръгва. Така, слушайте каква е вратката. Вратката е, за да не ме е толкова яд, какви тъпотии направихме. Изиграхме 70 лева. Удивително имбет. Правите си по една регистрация през линкчето, пичове, съпорта супер много канала, наистина по този начин. И утре продължаваме да мачкаме, няма какво да стане. Удивително имбет, наистина съм и много благодарен. Ако направите по една регистрация, топ бонуси, 150 безплатни вратки на 20 супер ход, всекидневно колело, без депозит, Cash Wheel Summer Edition, имате имбет в момента в сайта. Правите си регистрации без депозит имате, а при депозит получавате 150 безплатни вратки на 20 супер ход и до 100% бонус. Пичове, това беше всичко от днешното видео. Както видяхте, в повечето случаи не се печели. Доста от сесиите, които сме записали на стримове, те от вас, които идват на стрима, знаете, повечето ни сесии са губещи, което е нормално, защото така работи казиното. Казиното е направено с цел за забавление, не да се изкарват някакви луди пари. Да, със сигурност мога да ви върже, мога да изкарате някой лев, но разбира се, винаги трябва да играете разумно и да играете с пари, които може да си позволите да загубите. Точно заради това качвам и тази сесия, защото искам да ви покажа, че казиното не е место, от което може да така да влезете и да изкарате пари, а е место, в което трябва да влезете да се забавлявате и ако върже да вземете някой друг лев. Желая късмет и успех на всички и отново да напомня, те от вас, които нямате регистрация в Имбет, може да видите първия линк долу в описанието или пиннатия коментар, който пак е линкът към Имбет и в полето партньорски код, като при създаване на акаунт да сложите код INCREDIT, като по този начин подкрепяте супер много развитието на канала. Благодаря ви и ще се видим в следващото видео.